са панники тусер, 100%. О, не! Някой ми пише. Ми пише сте. Ама мен ма баннаха от Сармакрафт. IP адрес май. Вчера нали та бабнаха ти? Да, вчера ма баннаха, защото бих няколко човека, те пък ми влезнаха заедно и аз ги пребих и... Не без. Ще влезна с джакет 9000. Майнплекс. Снимай в Майнплекс, бе. Ти ще ви дам холма ми, само че това ще взема нещата. Не, трябва си нещата. Да бе. И ще разваля къщата и всичко. О, GTI 5. Ти GTA 5 не знаеш откъде да се изтеглиш. Ще имам. Изтегли ме един друг. Абе, на тебе като тя изтегля, такова пъти се бъгни, се зацепи. Половин час ще излиза една картинка. Абе, той няма. Ще ми лаги. Няма си я. Имам я. Ай, сподели. Аз сега не съм в GTA 5. Поне ми я покажи точно снимката, бе. Дето има... Да, много снимки са. Абе, той я няма. Весто и той ако си я баннали са батко, кикнали са батко ти за 29 дена и 5 часа от Майнплекс. 29 дена? Да. Пък са баннали и него от Hypixel за винаги. За винаги е. Аз тогава си игра UFC. На батко ти, с на братовчет ти Ника. Аз ще затворя за 30-20 минути. Чакай малко. Фатимов 4, Фатимов 3, Фатимов 2. Ето солото. Но тогава как да си направя скин на Майнкрафт скипчета? Сега ще ми звънна. Оля, аз влезнах за 150 минути и вече си. Оско си игра, бе. Няма. Излизам. Ето, Epic World. Epic World. Мъч. Айде, Epic World. Влезна. Сега си играем Skywars. Heaven Bull вика на Skywars.
Има игра Star Wars.